Okay. Привет! Тази седмица темата е перлата на различаването. Какво имам предвид под перлата на различаването? В днешно време има прекалено много информация. Прекалено много информация ни залива от всякъде. Телевизия, вестници, изписания, интернет. Интернет, знаете, то е огромно пространство, там има всичко. В него е всичко. И много мнения, много концепции, много неща, които в един момент говорят за едно, след няколко години сменят, говорят за друго, тотално противоположно на това. И всъщност човек се влиза в едно състояние на пълно объркване и си казва, вече не знам на кой да говоря, вече не знам на кой да се доверя. Не знам кое е истината. Всъщност това е момента, в който човек трябва да развива в себе си тази перла на различаването. Да разпознае правилната информация от тази, която го отклонява от пътя. Тази, която е просто една подадена невежа мъгла, така да се наречем, която замъглява съзнанието и го води в едни други посоки, едни други направления. Всъщност перлата на различаването ни помага да разпознаем правилните хора, да разпознаем правилните ситуации, правилната информация, която тече през тези хора и през тези ситуации. Когато четем нещо, да знаем и здраво да застанем зад това нещо и да разберем всъщност това нещо нашето ли е, хармонира ли на нас или е нещо различно. За да придобием тази перла на различаването, ни е нужно осъзнатост. Това, което всъщност не фигурира много често в живота ни, за много кратки моменти в ежедневието човек успява да присъства, наистина да е в себе си и тогава да усети единението си с всичко и всички и да бъде и вън, и вътре. Когато някой каже бъди вътре, всъщност отново се затваряш. Идеята е за единение, вън и вътре, изцяло. В тези състояния човек разгръща интуитивната си способност да усети, да хване есенцията, да разбере дали това нещо е неговото нещо, дали това нещо хармонира на неговата същност. И всъщност, когато той е в това състояние, той може да разпознае ясно, директно, непосредствено, без посредници, тази информация неговата ли е, правилната ли е, ще му помогне ли е в живота. В повечето случаи, винаги когато прочетем нещо, имаме на брой обусловени мисловни схеми, които сработват на това нещо, което прочитаме, на това нещо, което виждаме, на това нещо, което чуваме. И винаги, когато някой ни говори нещо и ни обяснява, без значение в каква сфера, в каква насока е, ние никога не слушаме този човек директно, без анализа, без да правим съпоставка с това, което знаем. Просто е нужно само да бъдем тук и сега, да чуем тази информация и това, което е наше, то ще остане като отпечатък. В момента, в който той каже нещо и ние на база на натрупан опит, знания и така нататък сравним и кажем да, не, точно в този момент има осъждане. Няма идеята да пуснеш потока на информация, потока на енергия да върви през теб, чрез теб, да го почувстваш, да го усетиш. Да не би пък случайно това, с което сравняваш, то да не е истинското, а това, което слушаш, да е истинското и да ти дава правилната насока, да ти дава правилния път. Това нещо сработва, когато човек обърне внимание на себе си, когато започне да осъзнава
че всъщност той реагира и живее и има отношение към живота не ясно, не чисто, ами обусловено, ограничено. Тоест той винаги вижда живота през един филтър, през една решетка. Винаги вижда чрез този филтър живота. Никога не го вижда свободно. Винаги, когато види нещо, той го определя видяното. Това е, еди какво си. И като го определи, в следващия момент има отношението към това определяне. Значи това е дърво или това е цвете, след това има отношението. Това е красиво цвете или това е изсъхнало цвете. И след това започват думичките една след друга да върват и да създават изречението. И когато изречението е съставено, вече идва след себе си, води след себе си емоционалността и самата емоционалност, в видеото за емоционалност обясних, си възтяга, окислява и така нататък. И съответно тялото започва да линее. Няма осъзнатостта, всичко останало сработва по различен начин и човек застава и започва да влиза в едни други състояния. Физически, психически, емоционални и така нататък. Когато успеем да започнем да виждаме този живот по-чисто, по-ясно, когато успеем да усетим информацията, да усетим ситуацията, да опитаме да я вникнем, да я видим от всички страни, тогава имаме тази перла на различаването. И чрез нея, интуитивно, ние вече усещаме какъв урок имаме в тази ситуация. Защо това нещо ни се случва точно на нас? Как и защо сме го привлекли? Тогава успяваме да усетим, когато някой се подготвя или го подготвят, или се мисли за учител, или сме при гуру или нещо такова. Когато той говори и ние не сме го повишили, не сме го издигнали на пиедестал, не сме го благоотворили, не сме създали отношението към авторитета, а той е просто един от нас. Просто през този човек има по-ясно съзнание и през него тече някаква информация. Когато това го има, или пък сме го принизили, когато няма повишаването или принизяването, когато няма авторитета, тогава можем директно, ясно и непосредствено да чуем точно това, което се опитва, или по-скоро не се опитва, а това, което тече през този човек, това, което тече през тази ситуация. Тогава ние се учим се в движение от живота. Тогава имаме тази перла на различаването и тогава осъзнаваме във всеки един момент това, което се случва, къде ни насочва, какво има да изгражда в нас. Дали ще е сила, дали ще е свобода, дали ще е любов или нещо друго. В това състояние тогава интуицията се разгръща в най-силния си вид и тогава ние успяваме да усетим кое е най-добро за това тяло. Това тяло в какво състояние е в момента? Свито ли е, стегнато ли е, сковано ли е, отделя ли адреналин, не отделя ли адреналин? Каква храна да му дам? Да му дам ли мъртвата храна на месото и на тежко термично обработените продукти или да му дам по-финните неща? Тогава ние усещаме как се чувстваме. Тогава ние имаме перлата на различаването, осъзнатостта да усетим тялото как започва да ни говори, да ни обяснява. Тук имам болешка, там имам болешка, след тази храна това не е добре, след това състояние се чувствам така, когато съм обездвижен се случва това и така нататък. Тогава започваме ние да имаме ясно виждане, ясно чуване, ясно присъствие и осъзнаване. Какво се случва с нашия живот? Тази перла на различаването ни помага да осъзнаем къде сме във всеки един план, физически, емоционален, духовен. И тогава, когато някой застане и водя лекция, както аз в момента говоря за нещо, тогава аз мога ясно, чисто и директно да чуя, финно и да разбера дали всяко нещо казано от този човек е истина или има някаква идея за някаква обусловеност и за някаква кукичка и за някакво отделяне от истината. Много е важно да го придобием това нещо. С времето това се случва, когато си отбръщаме внимание на това как живеем живота, как се отнасяме, дишането, релаксацията, свободата, отношението, абсолютно всичко. Тогава започваме да
леко по леко да започваме да присъстваме все повече и повече. И тогава успяваме да имаме това усещане, когато отидем и застанем пред плод и зеленчук. Знаем, че трябва да ядем плодове и зеленчуци. Семена, ядки и бобови в суров, накиснат или леко термично обработен вид. Това го знаем, но как точно да го изберем? Е много прост начин. Перлата на различаването ни помага. Когато застанем пред щанда с плодовете, по естествен начин, нещото ще ни дръпне. Точно в този момент, от каквото има нужда или точно за този период от време, то ще присегне и нещо ще си кажеш, харесва ми това. Всъщност не ти харесва. Тялото има нужда от него. Има нужда от точно този плод в точно този момент за теб. След това ще отидем пред щанда с зеленчуците. По същия начин някакъв зеленчук ще ни грабне. Някаква идея ще ни дойде да сработим някаква храна. Същото и с семената и сядките. Или особено ако сте си приготвили някакви буркани и си имате просто вкъщи, просто вайто, отваряте и в един даден момент просто определената семе или определената ядка или определения бобов продукт ще ви привлече и това всъщност ще си направите. Това е всъщност тази интуиция, която през цялото време е вътре в нас. Това е този мъдър наш съветник, който успява във всеки един момент и ни учи, и ни говори. Обаче ние сме притъпили звука му. Не искаме да го чуем. Сложили сме филтъра, защото в главата е постоянна борба на мисли, на чувства, на емоции, на отношения и така нататък. Мислиш за миналото, обръщаш се към бъдещето, имаш очаквания, съжаляваш за някакви минали процеси и така нататък. И никога не успяваме да установим и да бъдем тук и сега, т.е. там, където реално живеем. Ние живеем единствено и само в настоящия момент. Там време няма, там форма няма, там идентификация с тялото няма. Там има просто присъствие, просто съществуване. И тогава перлата на различаването ни води по пътя. Тогава разбираме във всеки един момент какво да приеме това физическо тяло, каква практика да сработи, с какво да се занимава, как да го направи. Успяваме да видим всеки един знак по пътя на житейския ни път. В кой момент някой точно какво да изберем. Някой се опитва и казва ни нещо или нещо прочитаме някъде в някаква статия или нещо. Винаги постоянно цялата Вселена ни говори. Постоянно ни биваме насочвани. Но ние просто нямаме тази перла на различаването на цялата тази информация, за да можем да живеем по най-чистия и спокоен начин. Състоянието на покой. Аз съм си сложил едни филтри, така да се рече, когато слушам нещо или чета нещо и така нататък, въпреки че отдавна спрях да го правя. Този филтър, който минава всичко през всяко нещо като информация е благост, мекота, магнетизъм и покой. Там в тези състояния има тази любов, за която всички религии го говорят. Не любовта между човека, между хората и така нататък, или към кучето, или към каквото и да било. А тази любов, в която присъства тази свобода и там, където вече ние осъзнаваме нашата природа, нашата божественост. Този филтър, като го сложа на всяко нещо, което правя, перлата на различаването много бързо сработва. Но пък този филтър сработва и когато си в тези състояния. Но това е тема на друг разговор. Ще направя специално видео за благост, мекота, магнетизъм, покой. Това, което е нужно да направим, отново е да обърнем внимание на себе си и да започнем все повече и повече по-осъзнато и по-осъзнателно да присъстваме в този момент на живота. Във всеки един миг. Това, което правим, да го правим само него. Да можем да направим някакъв списък с неща за бъдещи периоди или да имаме някаква идея нещо да се случи в бъдещето. Но идеята е да не се вкопчваме, да не се увисим за това нещо и да го чакаме да се случи или да се напрягаме, чакайки това нещо да го сработим и да се случи в живота ни. Просто трябва да има само идеята за него и след това да бъде освободено, за да можем след това да имаме време леко по леко, ясно и осъзнато да видим знаците по пътя за случването на това нещо. Но има ли цел, има ли посока, тогава това нещо се получава напрежение. И в това напрежение ние дигаме стената.
енергийна страна. Ние блокираме и започваме все по-бавно и все по-мъчително това нещо да го случваме. И по този начин всъщност започват тези емоционалности, тези отделяния, тези отравяния и така нататък. И тялото в един момент започва да си сработва неговите механизми и в един момент знаете докъде се стига, различни патологии, дали ще са физически, психически, няма значение. И тялото съответно си казва своята дума в един момент. Да. Има път, има начин и то е присъствайте, колкото наблюдавайте, виждайте във всеки един миг, във всеки един момент. Вижте какво идва. Когато тръгне някаква емоционалност, тръгне нещо, просто ясно я вижте, без да я осъждате. Но просто не я продължавайте. Не слагайте следващата думичка след нея. Не слагайте... И след това и третата, и четвърта, и пета, направете изречението. Оттам изречението става емоционалност и така нататък, и така нататък. И се завихри като една вълна, която не може. И постоянно се връща и така нататък. Тоест, опитвайте се да осъзнавате и да осъзнавате във всеки един момент това, което правите. Ще видите колко е приятно и тогава няма работата да ви се струва тежка или трудна. Тогава идеята за трудно и тежко няма. Защото вие просто присъствате в живота. Няма го определението. Перлата на различаването има само осъзнатостта и виждането на всичко, което сработва около вас и във вас и с вас и срещу вас. Вие го осъзнавате, виждате го и знаете, че това, което се случва е най-правилното нещо. Най-правилното нещо в дадения момент. И то ви учи на нещо. Учи ви да бъдете меки, учи ви да бъдете благи, учи ви да бъдете приемащи, учи ви да прощавате и така нататък. Тоест, излизате от състоянието на съдене. Вие влизате в живота директно и непосредствено, без формени, без идентификация. И тогава всичко започва да се намества. Тогава тази паразитна емоционалност започва да отстъпва и тогава започва да идва на ход тази друга дълбока емоционалност, божествена, истинска. Тогава тя не може да бъде описана. Перлата на различаването. Благодаря ви.